Намираме се в едно китно балканско селце на 37 км от Стара Загора. Как успешно се реализира проект по 312 мярка, ще разберем от Иван Енев. Господин Енев, как решихте да изградите комплекса именно на това място? Когато кандидатствахме по мярка 312, ние трябваше да имаме собствена земя, и която притежаваме. И тя е на уникално место. Намира се в Стара планина, река, която минава покрай самото место. И всъщност тя очертава границите на местото. Има развит ловен туризъм. Тук има трасета, които по тях ходят да спортуват мотористи, АТВ-та. Има много екопътеки. Затова решихме точно на това място да изградим този комплекс и предполагам, че се получи. Проектът е направен по мярка 312. Проектът е по мярка 312. Направен и бих казал, че ако не беше този проект по тази мярка, той нямаше как да стане, нямаше как да съществува. Какви други забележителности могат да се видят на територията на общината? На територията на общината има доста забележителности, които могат да се видят. Може да се види един от най-старите български манастири Свети Николай, който е до Мъглиж. И на 6 км от Мъглиж, всъщност между Селце и Мъглиж. Също може да се видят и крепостта Мъглиж, която е построена от средновековието. Тя е построена на около 200 метрови скали високи и е била на площ 18 квадратни метра. И в момента крепостта е с около 3 метра височина на зидовете. Също наблизо е хижа българка. Нека да се върнем отново на мярка 312. Какво е заложено в бизнес плана? В бизнес плана по мярка 312 са заложени 3 къщи, всяка от които има на по 2 етажа са къщите, на всяка от които има на втория етаж спални помещения. На първия етаж е всекидневна, с всички необходими удобства за посетителите. И бистро. Къщите са с капацитет за 30 човека. Това е заложено по проекта, по мярката. Какви туристи очаквате да дойдат тук? Ами очакваме туристи не само от близките градове, очакваме туристи от цяла България. Бих казал и не само от България. Имаме идеи, които мисля, че ще бъдат осъществени да имаме и чужди туристи. Какви са плановете от тук нататък? След като вече къщите са изградени, очаквате нови гости? От тук нататък идеите ни и плановете не приключват до тук. Имаме идеи да изграждаме още други удобства, като детски площадки, беседки. Ще закупим АТВ-та, които ще отдаваме под наем на гостите. Имам идея също да направим и малка конна база, за което мисля, че ще е интересно да се ходи по пътеките с коне. В момента изграждаме рибарник, който ще отглеждаме пастърва.